едно от най-безценните ни умения по пътя на саморазвитието е умението да разграничаваме. Това означава да виждаме бялото в черното, черното в бялото също, и на това е посветен този кратък материал. Предлагам ви да правите това упражнение самостоятелно и, разбира се, в група, в екип. Избирате едно добро явление и съответно почвате да мислите кое е хубавото в това явление. И опитайте се да давате повече от един отговор. Можете да използвате някакъв успех, сключена сделка, договор, или пък примерно във вашето училище някой е спечелил награда, може би вашия клас или вие самите, ваш приятел. Кое е хубавото в това? И, разбира се, кое е лошото? Задавате си въпроса кое е хубавото в хубаво събитие. После, кое е лошото? Например, кое е лошото, че сте спечелили награда? Кое е лошото? Може да е лошото, например, че един от отбора ви или един от екипа ви е причина за наградата, или пък традиционните ви връзки, или добрата ви хореография. Вие си знаете какво, в зависимост от това, дали сте свързани с някакви точна наука, изкуство, спорт, вие знаете каква е сделката или съответно какво е направлението ви, бизнеса ви, услугата ви, това, което важи за вас. И така, кое е доброто в доброто? Кое е лошото в доброто? Например, кое е лошото на това, че имате много силен играч в отбора? Или кое е лошото на това, че имате човек, който прави 90% от сделките? Какво ако бизнеса във вашата фирма се прави примерно от един човек и останалите са съпорт? Съпорт, имам предвид, играят поддържаща роля. Вие е най-добре да дадете отговорите на тези въпроси. Използвайте точно това, не само да оценявате еднопластово или едно едно събитие като добро или лошо, а свикнете да виждате добрите и лошите му страни и измерения. В началото може да ви се стори ненужно или странно, или някой от екипа ви, но постепенно ще започнете да разбирате смисъла от това упражнение. Сигурен съм. Същото правим и с негативно събитие. Значи може да е явление. Кое е лошото в лошото? Това е нещо, което обикновено е близко до акъла на всички. Например, какво му е лошото на това, че не получаваме хонорари, или пък примерно наш клиент ни дължи пари и вече 3 месеца или 5 месеца не ни се издължава, или не прави плащания по сделка, от която зависим. Кое е лошото на това? И, например, лошото е, и започвате. Очевидните неща. Изпитвате затруднения с плащане на сметки, заплати, хонорари. Вие знаете какво. Или пък оставят ви по-малко пари, или пък започвате да усещате напрежение, т.е. почват да ви свършват ресурсите, или пък взели сте решение. Така, вие знаете как да анализирате всичко това. По същия начин, примерно в класа, всички се разсейват. Какво е лошото на това, че всички се разсейват? Или какво е лошото на това, че всички си гледат в телефоните? И, разбира се, в следващия момент задавате обратния, така наречения нелогичен или контралогичен дори въпрос. Кое е хубавото на лошото? Мисля, че и аз вече почнах да се разсейвам. Около мен има и много трафик и съответно наближава час пик. Виждам, че така енергията се повишава в този бизнес парк, в който се намирам. Да, трябва да се събера обратно. Кое ме е лошото на това, че се разсейвам? Лошото е, че не мога да си отправя посланието. Кое ме е хубавото? Ами ще трябва малко да се фокусирам повече, да? Да приложа повече усилия и така ще ми трябва повече информационна издръжливост. Добре, още веднъж. Значи, избирате събитие, избирате явление и може да е случка, може да е състояние на нещата. И може да бъде позитивно. Първо започвате с това, което е близко до всички. Кое е позитивното в това? След това задавате въпроса, кое е негативното? Кое е лошото в това хубаво състояние на нещата? Кое му е лошото на това? Примерно, печелим. Кое е лошото на това, че печелим? И кое е лошото на това, че изкарваме добри пари? И кое е лошото, например, в едно семейство, това, че сме щастливи, или от това, че децата ни се учат добре?
Например, хората, които живеят добре, понякога развиват нечувствителност към околните или почват едва ли не да се чувстват абонирани и винаги привилегировани. Едва ли не винаги им предстоят успехи. Дете, например, или подрастващ, който свиква да печели награди, в един момент може много да се разочарова, когато смени училището или когато по някаква причина статуквото се промени и престане да печели награди или похвали или добри оценки и така. Значи, избирате хубаво събитие, кое е хубавото първо, след това кое е лошото. Дайте време за нас и това, което работи в моите обучения, бих казал с хиляди хора, дайте някакво ограничено време за споделяне, т.е. половин минута, една минута, нека предварително да се разберете, например, всеки да посочи две позитивни и две негативни явления или неща, или два аспекта, две обяснения, защо нещото е добро, защо нещо е лошо, или какво му е лошото на това хубаво нещо. Избирате добро събитие, след това по същия начин правите един рунд с лошо събитие. За лошото събитие по същия начин. Кое е лошото в лошото? Предполагам, че това е близко до ума на всички. И след това, кое е доброто? Контралогиката или противоречивата логика. А кое е хубавото на това лошо явление? Може да се окаже наистина едно от най-важните умения на вашия екип, независимо дали са подчинени или защо не и хората над вас. Може да се окаже едно от най-ценните умения за творчески решения, излизане от трудни ситуации, критични ситуации, било то превенция или интервенция. Можете, разбира се, да правите това и с неутрални ситуации. Предлагам ви да го правите за близки ситуации, това, което е познато на екипа ви, класа ви, семейството ви. Можете да направите или клиентите. Можете да направите също и за някакъв вид далечно събитие или за хора, които не са пряко свързани с вас. Можете да разгледате явление в квартала или в бранша ви. Може да използвате просто индустрията. Може да не е в България, може да е в чужбина, по света или в някакъв съседен офис. Защо да не разглеждате, ето едно от нещата, които аз правя, защо да не разглеждате явленията, свързани с конкурентите ви или с враговете ви, в кавички. Тоест, ние сме свикнали полярно да разглеждаме света. Нали, това са добрите, това са лошите, тези са наши съюзници, следователно са добри, тези са наши врагове, следователно са или съперници, следователно са лоши. И един от начините да разтегнете мисленето си и съответно да го подобрите качествено, е точно това, да помислите как всъщност това, което е негативно явление, даже работи за вас, нали, защото от него страдат вашите съперници, но как това ви засяга? И съответно да проверите наистина кое е лошото на това, че вашите врагове страдат. Например, ако сте наясно, че проблемите в съседите рано или късно ще застигнат вас. Било то проблеми с ликвидността или проблеми с новия талант или дефицита на нов талант или ангажираността на новите персонал и колектив на времето ги наричахме. Да помислете за тези неща, обсъдете ги и пак. Мисля, че това работи. Дайте си кратка версия на отговорите. Нека всеки направи селекция, примерно ако сте 3-ма, 5-ма. Разберете се за 30 секунди на отговор или не повече от две точки. Ако видите, че има много плодовит човек или има някой, който генерира повече идеи от другите, не го оставайте прекалено много да доминира средата. Може това да стане в открита сесия или той да сподели след като всички са се завъртели. Но така, знаете, във всеки екип някои са по-активни, други по-малко. Опитайте се да изравните динамиката, което няма да направи хората нито равно талантливи, нито равно интелигентни или добри в изразяването и все пак ще им даде шанс и дисбаланса ще е по-малък. Това е. Оставям ви, използвайте това обучение, използвайте този принцип и диаграмата. Хубавото и лошото, всяко хубаво, лошо и неутрално нещо. И мисля, че това е прекрасно умение. Някой казва, че това е едно от направленията на така нареченото критично мислене. То е много подходящо в писането на есета, много е подходящо в анализа на най-различни продукти и услуги, разбира се, и ситуации, независимо дали в учебна среда, семейна среда, бизнес среда. Желая ви успех! Този канал се казва Global Lightworks, съществува от колко вече 12 години. Има над 5000 материала в него и съм сигурен, че ще намерите добри неща
за себе си, направи си плейлиста, вижте и нашите плейлисти. Успех! До скоро!